ще иска да вкара тройка. Едва ли Лука още позволят. По-скоро ще има нарушение на Селин. Thank you.
Кувага Лишински да вкарат тройка, едва ли Лукоил ще го позволят. По-скоро ще има нарушение. Иван Лилов за три. Тайм-аут за Тони Дечев. Голяма отговорност. Да замълчим преди изпълнението на втория наказателен удар. Лошото е, това беше доброто, лошото е, че при сега само 5, но в следните 10 минути ще решат всичко.